Сега виждам, така ли? Да. Благодаря. Аз не мисля, да може би и да пишете нещо. Ивчо, следи, ако пишат нещо и се интересуват, да знаем, че въпроси. Така. Тоест имаме гол. Няма го за момента. Моля? Няма го за момента поради лични причини. Ивчо го няма ли? Да. Заместваме. Добре. Заместваш. Добре. А кой се обажда, че аз не мога да се оправя с този Дискорд? Илян Стефанов. Няма значение. Илян помага. Браво, Илян. Така. Така. И имаме, как да го нарека, индикатор FIBO като мрежа, т.е. разтяга се като мрежа. Аз сега само мъничко ще погледна насам. Аско, обясни кога се опъва фибото в растящ тренд и в намаляващ. Да, точно това искам да направя. И си търся клик много. Точно там започваме. Как ще го опънем? И на къде ще ходи? Предполагам, че виждате. Имам друго фибо тук, зато искам да го ползвам. Момент. Добре, ще приятели. Търся да мога да хвана нещо, да ви покажа, разбираш. Да, ето. Разтягаме, да речем, такава мрежа от фибо. Чистим историите. Добре. Мога да разбера, защо не ми излиза нещо, но... Окей. Определяме фибо. Аз имам тук мрежа на фибо, която е само с едно мерене, примерно. И това е добре. Как мерим? Ако искаме да измерим, тук съм поставил само 61,8. Търся някъде да видя някакво фибо, не съм приготвил нищо за това. Макар че вчера подавах, бяха много по-добре. Ясно ни е, че фактически всяко едно движение, вълново движение, имаме импулс и корекция. И ако искаме да речем, примерно, на този импулс да измерим каква ще му е корекцията,
можем да предполагаме, разбира се, никой не ни дава гаранции, как мерим? Винаги мерим от фибо 100 към нулата. Тоест, ако мерим тая вълна от това ниво, теглим индикатора, потегляме го до нулата, където това е нула. Виждате, тук отдясно е написано 0, тук е написано 100, за да можем да измерим. Защото фактически дължината на тази вълна ще ни даде корекция, която е тук. Аз ще потърся тук друго фибо. Момент. Т.е. повече нива на фибо, имам такива индикатори. И както виждаме, то перфектно е реализирало 38,2. Разбирате? В случая. В случая перфектно е реализирало 38,2. Т.е. това е вътрешно фибо 38,2. Мерейки тази вълна, едно от нивата, които е постигнато, е 38,2 и тук бихме могли да мислим, че това е линия на подкрепа, ниво на подкрепа и можем да заемаме позиция buy. Всички тези нива, които ги имаме тук, 61, 50, 7, 8 и така, те са всичките вътрешни фиба. Защо са вътрешни? Защото са от 100 до 0. Ако обаче искаме да анализираме тази част или тази вълна, която в случая е корекция на предната, също можем да измерим с фибо. Тоест от 100 тегли към 0. Аз се извинявам, не знам дали при всички е така или само при мен, но не виждам всички индикатори. Това, което разтягам сега, виждате ли го или не? Аз не го виждам, не знам при другите как е. И аз го виждам. Бял екран с червени сини кендали. Червени, виждате ли фибо или не виждате? Васко, ти си шернал само един прозорец, а другите прозорци, които ги слагаш, не се виждат. Затова е по-добре да си шерваш екрана, а не само прозорец. Добре, момент да видя как е това нещо. Това е като отидеш, спри си шаринга,